Кутер Талса 15 литра. В момента машината работи на максимални обороти. Ножовата глава, всичко си работи. ...15 литра обем, горе-долу като за лабораторен анализ около 10 на килограма месо. Доста безшумничка е машината, тихо работи. Изцяло заводски обновена от ММ сервис. Нова е модел на Талса. Това е температурата, в момента е 18,6 градуса. Имаме и плавно регулиране на оборотите от 0 до максималните обороти. Това е като бъркалка в момента, ниски обороти. Машината е готова за монтаж.